Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Лилия Вълкова, а вие сте отново с изборното студио на телевизия Шумен, което се излъчва директно от студиото на телевизията. Бързам в началото да ви кажа, че изборният ден в Шуменска област все още не е приключил. Не всички секции са отразили своята работа в районната избирателна комисия. За това ще научите обаче малко по-късно от говорителя Дилян Нанев. Аз мога да ви кажа каква е била избирателната активност към 17.30 часа обаче. Тя е била малко над 27%. Така, гласували са над 44 000 души, от включените в списъците близо 165 000 избиратели. Най-висока, между 40 и 45%, е била активността в северните общини. Никола Козлево, Венец, Каолиново. След тях е Върбица с над 35% гласували. В Нови Пазар са гласували над 28%, от включените в списъците. В Велики Преслав активността е достигнала близо 22%, а в Смядово 24%. С най-ниска избирателна активност е община Шумен с близо 23%. Сега предлагам да видите в наш видеорепортаж как започна изборния ден в Шумен. Всички секции започнаха работа без сериозни проблеми при наличието на необходимия кворум на членовете. Как започна изборния ден във вашата секция и срещат ли избирателите затруднения при гласуването? Сравнително спокойно. Не срещат затруднения, всичко минава перфектно. Изборният ден започна точно в 7 часа. 7 без 2 вече имаше граждани, които изявиха желание да гласуват, упражниха своя вот и за сега може би имаме към 20 гласоподавателя. Няма напрежение, съвсем спокойно, нормално изборен ден. Всичко в изборното помещение беше както го оставихме вечерта. Пуснахме машината, стартирахме в 7 часа. Час и половина след началото на изборния ден, как върви активността при вас? Обикновено идват по-възрастни хора, които държат да гласуват с хартиен носител, но имаме вече и около 5 бройки машин. Съвсем нормално протича изборния ден. За тези близо 2 часа са минали 300 души. Традиционно в първите часове на изборния ден най-активни в гласуването бяха пенсионерите. Сред първите гласували днес е Бонка Русева от Шумен. На всички видове избори ли гласувате? От 1974 година съм в комисии и на всички избори гласувам с удоволствие за нашата хубава страна. Искам да живеят младите и да се върнат от чужбина, защото и аз имам деца в чужбина. Искам да живеят в нашата прекрасна, хубава родина. И винаги с удоволствие идвам да гласувам, независимо за кого. Който и да спечели, той работи за България, не работи за другари. Така че пожелавам на всички успех, да е успешни да са изборите, да минат тихо, приятно, да нямаме никакви спънки и да ни е хубава страната, за хубав живот, за младите. А смятате ли, че младите хора са активни в гласуването? Младите, не всички млади, не мога да ги сложа под знаменател, но повечето млади не се интересуват. Имам впечатление, аз толкова с години съм била учителка и знам какво представляват младите, особено сега. Мисля, че много рядко ще дойдат да гласуват по-млади. Които ние сме на тази възраст, сме изпълнителни, и сме винаги на първа линия. Секциите, където по списък гласуват между 700 и 800 души правото си на вот, в часовете между 7 и 9 бяха упражнили около 30 на души. Ето какво споделиха по-рано будните избиратели пред екипа на телевизия Шумен. На всички избори ли гласувате? Ами да, старая се да бъда последователна на принципите си и на убежденията, които се така се старая да поддържам, въпреки че годините вече напредват. Ранен час сте избрали, за да упражните правото си на вод? Еми, не е ранен. Защо? Ние възрастните се задоволяваме с по-малко сън, така че е нормално за нас този час. А какво очаквате от българските евродепутати, които ще изберем днес? Ами, какво да очаквам? По-добро бъдеще за младите да се завърнат в България. Това е.
да бъде България. Това се стараем всички да... По-доброто бъдеще ще осигури по-добър живот и на старите. Нали? Това за себе си трябва първо да помислим, освен и за младите. А по ваше наблюдение, младите активни ли са в гласуването? Ами, различно, зависи от възпитанието. Защо според вас е важно да се гласува? Важно е, важно е, защото все пак някакъв принос ще трябва да принесат нашите депутати там, но дали ще го направят, вече не ми е ясно. А от какво зависи според вас? Ами, зависи от самите хора, които избираме. Колко са компетентни, колко са учени, колко са любовилни към народа си и държавата. Гражданите трябва да проявят своя вот, за да могат после с основание да имат и претенции за това да бъде нашето управление по-добро, към по-добро за деца, хора, граждани на България. На всички избори ли гласувате? На всички. Като мога. Като мога да става. С какво според вас изборите за Европейски парламент могат да променят живота на нас, българите? Всичко могат да променят. Аз съм за доброто старо време. За доброто старо време съм. Народа българския да бъде на преден план. Народа. Живота на народа. Благоденствието на народа. Това е. Да се отстояваме правата. Друго. Кои права? Еми, как да кажа сега, за заплатите, за храните, които са, не са еднакви. Като млад човек, как виждате европейското бъдеще на България? Светло, спокойно и да осигури нашето бъдеще като млади граждани на България. Какво е вашето послание към българските представители, които днес избираме в Европейския парламент? Ами аз към българските представители не мога да се обърна, ама ще се обърна към младите хора в България да гласуват също така за млади хора. Около 8 на 100 избирателна активност Шуменска област отчетоха от районната избирателна комисия към 10 часа. В рамките на 3 часа 12 661 избиратели са упражнили правото си на глас. Най-активни бяха гласоподавателите в общините Никола Козлево и Каулиново. Както вече разбрахте, избирателната активност в страната ни като цяло е слаба. На фона обаче на по-висока избирателна активност в европейските страни, които гласуваха днес с нас. Вече излязоха и първите прогнозни резултати. Казвам прогнозни и акцентирам на това, тъй като все още официалните, ще, знаете, ще излязат едва утре най-рано. Така ГЕРБ печели с 30,5%, следвани от БСП с 25,4%, ДПС с 12,8%, ВМРО с 8% и Демократична България обединението 5,8%. Те минават бариерата. И сега разпределението съответно ще стане ясно след пълното изчисляване на гласовете. 6 или 7 места за ГЕРБ, 5 или 6 места за БСП, ДПС ще има 3 места, ВМРО между 1 и 2 и има вероятност Демократична България да вкара свой представител в Европейския парламент. А сега ни предстои разговор с Калоян Методиев, политолог. Здравейте, Калоян Методиев, политолог. Да ни кажете как ще коментирате резултата от тези избори, макар и прогнозен? Макар и прогнозен резултата, мисля, че изненада за по-голяма част от политическия спектър и от анализаторите, и от социологическата общност. Вече виждаме, че такъв скандали между тях. Откъде дойде тази изненада? Защо е изненада? Много от вашите колеги прогнозираха, че точно така ще се развият нещата. Като подредба
Да, но ниската избирателна активност на фона на очаквано напрежение, на очакван протестен вод, показа една пасивност обществена, която не беше уловена по никакъв начин от социологията. Тази ниска избирателна активност не се ли получи от тази негативна кампания, както определят негативна предизборна кампания? И тепърва ще се правят анализите, нещо не им хареса на избирателите или се отвратиха от всичко и минаха на формулата всички са маскари да се оправят и се оттеглиха от гласуването. Тепърва ще се анализира откъде дойде този интерес, при положение, че имаме в обществото и скандали, и разкрития, и политическо състезание, имаше интриги, напрежение, но очевидно публиката се тръпна, не се впише. Отрази ли се скандала с апартаментите на избирателя? Не, не му се отрази очевидно. Поне като гледам резултатите, апартамент Гейт се хареса на избирателите в България. Как се отрази на вота липсата на нов играч на политическата сцена? Защото такъв реално нямаме. Говори се, има го и това говорене, за което казвате, че има вопиваща нужда в обществото от нови лица, нови играчи, нещо, което да накара тия 70%, които не се преместиха днеска до урните, да го направят следващия път или последващия. А този резултат, който днес получаваме, дали ще се отрази на някакви процеси в страната? Очакват ли се някакви промени, та дори и предсрочни избори? Рано да се каже, много рано. Нещата още се ферментират, но при всички случаи ще има някакви промени. Виждаме, че в патриотичното пространство, в малкия коалиционен партньор се изклаха по време на тази кампания. Водиха кампания един срещу друг реално. Марешки, не знам как ще реагира на този срив. От друга гледна точка ГЕРБ се стабилизира очевидно. Борисов ще може да си изпълни заявката за прочистване. Как беше брутално или безкруполно, безапелационно или показа преди две седмици ще действа по отношение на ГЕРБ и прочистването в партията. В БСП ще текат определено проблеми, защото вътрешната опозиция, предполагам, ще използва случая, за да атакува ръководството. Така че в целия спектър ще има промени при всички случаи, но до избори дали ще се стигне, не знам, просто ГЕРБ излизат в тази ситуация с една адреналинова инжекция и ново самочувствие. Аз много ви благодаря за това участие. Бихме разговаряли с удоволствие, но знаем, че имате още ангажименти. Спокойна вечер ви пожелавам. Друг път. Меси и на вас. Благодаря. А ние продължаваме нататък. При нас в студиото в момента е говорителят на районната избирателна комисия Делян Нанев. Добре вечер, господин Нанев. Добър вечер. Добър вечер. Топла, прясна информация. Приключил ли изборния ден вече? Прясна информация. Към настоящия момент изборния ден все още не е приключил. Все още предстоят секции, които трябва да затворят. Знаем ли в коя част на региона не са затворени секциите? Знаем къде са приключили. Да речем, община Нови пазар, всички секции са приключили изборния ден и са пристъпили към време на бюлетините. Докато все още чакаме останалата част от областта да подаде информация за приключване на изборния ден. Както знаем, това се случва чрез подаване на информация от председателите на секционните комисии към общините, които ни обобщават информацията и подават към нас. Скоро време, предполагам, това също ще се случи. Ако не се случи до 9 часа, то се случва служебно. 9 часа е крайният срок, в който в цяла България се обявява край на изборния ден. Избирателната активност, имаме ли някаква нова информация? Избирателната активност, информацията ни е към 5:30. Това, което изчетохте вие всъщност, е това, което имаме като активност към настоящия момент, като в момента се изчислява новата за 8 часа и предполагам много скоро ще ни бъде изпратена. Както казахте, малко над 27% за областта избирателната активност, което е доста ниско. Съответно, ще се отрази, предполагам, и на резултатите от изборите. 27 на фона на 36 и преди 5 години. Да. Да, наистина е доста ниска. Казахме, че се е повишила в последния момент в Нови пазар, тъй като там общината е приключила с... Да, в Нови пазар са приключили избирателния ден и са малко над цифрата, която имате. Те са около 29-30% към настоящия момент, но точната цифра ще имаме след обработката на информацията в
общините. А по отношение на изборния ден, смея да твърдя, че мина сравнително спокойно, като тази година имаме само 7 сигнала пуснати в районна избирателна комисия. Твърде малко. Това е и така, въпросът и в цялата страна стои така. Малко са сигналите, жалбите. Проверявахте ли ги всички? Проверявахме ги. Всички жалби са, всички сигнали са отработени, проверени. Районна избирателна комисия Шумен има група, която ходи на място в през изборния ден, ходи на място да направи проверки, а в края на изборния ден самата проверка се организира чрез анкетиране на секционните избирателни комисии. По телефон съответно всички сигнали са проверени. Колко от тях са основателни? Районна избирателна комисия Шумен реши, че всички сигнали, които са подадени, са неоснователни, поради липса на достатъчно данни за извършване на самото нарушение. Тоест, подаден е сигналът, но от събраната информация не става ясно, че именно това се е случило, което е подадено от съответните жалоподатели. Жалбите основно бяха за предизборни агитационни материали пред секция, за това, че кметове в малки населени места са стояли в секционните избирателни комисии. Да, жалбите предимно бяха насочени към нарушение на изборния кодекс по отношение на незаконната агитация, като, както казах, проверките установиха, че такова нещо не е имало, а всъщност лицата, които се твърди, че са извършвали агитация или са били незаконно на дадено място, са били там, изпълнявайки служебните си задължения, подпомагайки избирателната комисия технически. Все пак са били в помещенията? За кратко време, за момента, в който е било необходимо, да речем, давам пример веднага с първата жалба, от, всъщност първия сигнал от село Студена ли бе? Студеница. Да, там всъщност кмета е бил в помещението, за да предоставим хартия на за принтера. За принтера, да, което всъщност е негово задължение. Така. Машинното гласуване. Създаде ли проблеми днес? Машинното гласуване, по информация към настоящия момент, в началото на изборния ден има две машини, които са блокирали, но са отстранени проблемите там. И една машина, която въобще не е тръгнала. Като на останалите места не са докладвани някакви проблеми с машинното гласуване. Нещо много интересно, в Смядово от секцията, която е определена за машинно гласуване, докладваха, че по-голямата част от гласоподавателите гласували там, са гласували с машина, а не на хартия. Което към 5,5 информацията, която имам, е 87 за души, които са гласували с машина, и 42, които са гласували на хартия. Почти два пъти повече. Подобна е ситуацията и в Шумен, в една от секциите с машини. Там също преимуществено е гласувано с машина. Това е секцията, която се намира в Тракийския квартал. Това с машините днес, което се получи на места, не можеха хората да гласуват, те блокираха. Наши колеги, които обикаляха града, казаха, че заради недобро обяснение от страна на секционните избирателни комисии. Действително, доста късно се сключи договора с организатора, с фирмата, която предоставя машините, поради което и обученията, които достигнаха до нас, достигнаха твърде късно. На секционните комисии беше обяснено, беше им проведено обучение от фирмата, която предоставя машините, но същото считам, че не беше достатъчно, за да могат да си изяснят те методиката. Може би това обяснява защо на места и информацията, която подава на гласоподавателите, е била по-скъдна или липсваща. Инструкциите не са били съвсем наясно и хората. Според мен причината е малкото време, в което е следваше да се изготви цялата процедура за гласуване с машина и да се обучат комисиите, съответно районна и секционните. Така, започнаха ли да пристигат при вас вече секционни комисии? Към настоящия момент все още няма. Чакаме първите, които са приключили. По традиция това са комисиите в болницата и в старческия дом. Тази година секционна избирателна комисия в ареста няма, поради факта, че не се събраха достатъчно заявления, за да бъде формирана такава там. Това е добра новина. Да, арестът е празен. Да, може би от тази гледна точка добра новина. Да, благодаря ви много за това участие. Пожелаваме ви лека работа. Кога можем да очакваме най-рано първите резултати? Ами, предполагам, че малко след 9 часа ще имаме информация как започва отчитането на резултатите, а вече към 10 може би ще получим и първата справка за
междинни резултати. 10 часа тази нощ? Да, най-вероятно тогава. А кога можем да получим вече и пакета? Готовия? Сутринта, като изборим всички, всъщност като обработят информационно обслужване всички протоколи. Протоколи, да. Благодаря много за това участие. Лека работа. Лека вечер на вас. А ние продължаваме нататък, уважаеми зрители. Вижте едни избори на местните политици. На 20 май 2007 година в България се проведоха първите избори за членове на Европейския парламент. На този ден гласоподавателите определиха 18-те първи пряко избрани представители на страната ни. Днес България ще трябва да излъчи 17 евродепутати. Над 2500 наблюдатели от 14 неправителствени организации следят за нередности в деня на вота днес в цялата страна. След оценката на кандидатите и техните програми през последния месец, днес всички ние избираме хората, които ще участват пряко в оформянето на бъдещето на Стария континент. За какво гласуваха представителите на различните политически сили в Шумен, вижте в следващия репортаж. За европейския път на развитие на България. Защото европейската солидарност и стабилността в управлението на държавата дават по-добра икономика, повече работни места, по-високи доходи, по-добра инфраструктура. Днес е един много отговорен ден. Изправихме се да избереме, да гласуваме за бъдещето на България, за историята на България. И аз избрах европейския път на развитие на България, европейската идентичност на България. Дадах гласа си за млади, позитивни, знаещи, доказали се парламентаристи. За какво дадохте гласа си днес? На първо место за една по-социална и справедлива Европа и със сигурност за един по-добър живот в България и да се слушат необходимите промени, които всички очакваме. Дадах гласа си днес за една Европа на нациите, където България ще вземе своето полагащо и се място. Гласувах за това да няма двойни стандарти и държави на втора, трета, пета скорост. Днес е важен ден за България. Гласувах за хората, които са се доказали с действия и които са направили много за нашата страна. Днес аз гласувах за една силна и обединена Европа. България да защитава по един достоен начин своите национални интереси, а своята идентичност и култура. Европа на нациите и на отечествата. Това са един от най-важните избори, защото имаме претенции, че сме първата нация в Европа. Няма как да ни гласуваме в момента на един от най-важните избори. А защо гласуваме? Гласуваме за повече Европа в България, за европейски дневния ред, за европейско законодателство, за европейски стандарт на живот. Отново в студиото. Така, на тези избори тази година кандидатите са общо 318 и са издигнати от 13 партии, 8 коалиции и 6 инициативни комитета. Ние се борим за 17 места на българи в Европейския парламент. 4 международни организации имат наблюдатели по време на тези избори днес, а българските неправителствени организации, които са регистрирали наблюдателите, са 13. Общо 2575 лица от страната наблюдават изборния процес. 10 са чуждестранните наблюдатели. Това е от общата информация. И така преди минути получихме пък друга информация, че МВР е обявил края на изборния ден в Шумен. При мен в студиото са доктор Стоян Тодоров от ГЕРБ и доцент Стефан Минков от ВМРО. Добре дошли. Благодаря. Мога ли вече да поздравя победителите? И двамата. И двамата сте от политически сили, които според първоначалните резултати са с много добри резултати. Тоест ГЕРБ могат да осъществят заявката да имат 7 европейски депутата. ВМРО пък клонят стабилно към 2 места в Европейския парламент. Но притеснителното за всички политици е ниската избирателна активност. Ако искате да започнем разговора си от тук. Да. За мен има обяснение за това. Както разбрахме, най-ниска избирателната активност в Смядово и в Шумен. Аз знам, че това са градове, които работят много добре.
Според мен напрежението там е много по-малко и затова е така. А освен това, тая избирателна активност, която преди малко се коментира, тя ще бъде повишена, защото това, което аз видях, идвайки насам, е, че след 5 часа доста граждани тръгнаха да гласуват и по тази причина се забави и обявяването на края на изборния ден. Аз бях в Париж наскоро, една седмица преди да станат там проблемите, пожарите с Нотр-Дам. Бях в Нотр-Дам точно една седмица преди този пожар. Мога да ви кажа какво голямо напрежение има там. Защото когато тръгнах към болницата, към която трябваше да отида, още от сутринта метрото беше заключено. И имаше един огромен кордон от жандармерия. По-късно прочетах, че 9000 човека са били жандармеристите. Имаше 246 арестувани. Там, където в дадена държава има много голямо напрежение социално, за мен е обяснение да има висока избирателна активност. Подобно за мен е положението в Лондон, защото, например, градският транспорт закъснява в почивните дни около 4 часа. Там протестите срещу излизането, нали, от Европейския съюз са прекалено големи. Докато в България явно не е така и същевременно, защото мога да говоря като член на предизборния щаб на политическа партия ГЕРБ, ние общувахме с хората и говорихме. Както и вие знаете, се получи едно много добро, най-доброто след София представене на еврокандидатите от ГЕРБ в Шумен, в нашата прекрасна зала, нали, която зала ние направихме, Шумен, да. Зала Арена Шумен. Хората бяха толкова много, че те изпълниха дори коридорите и бяха навън. Така че, виждайки, когато се работи, когато имаш добър, нормален подход към хората и респективно имидж, а и вие знаете, че ни общинските съветници, които сме в основата на този предизборен щаб от политическа партия ГЕРБ, години подред даряваме средства. И това, че ти помагаш на хората, те прави разпознаваем и е много по-лесно да достигнеш до сърцето на тези хора и да разбереш точно какво си мислят. В момента това, което го видях, се вижда в изборните резултати. В момента ГЕРБ води, защото явно е, че работи по-добре от другите партии и може би от уважение към ВМРО, нали, ние много добре работим с представителите им в Общинския съвет. Предлагам да дам възможност и колегата да допълни и да стане един интересен взаимен разговор. Доцент Минков, на какво се дължи тази ниска избирателна комисия? Как мислите вие? Избирателната активност наистина е ниска. Аз мисля, че това е резултат от комплекс от фактори. Разбира се, хубавия ден и възможността за работа и за почивка до късно е един от факторите, но все пак, наистина, както каза колегата, тук сме малко далеко от проблемите на Европа и малко по-далеко разбираме необходимостта, малко по-далеко виждаме необходимостта от гласуване за Европейски парламент. Дори предизборните кампании бяха насочени по-скоро към вътрешно-политически и икономически проблеми, отколкото това да се обясни на избирателя какво представлява Европа за България и България за Европа. Заради това смятам, че това е една от причините. Неразбирането на значението на тези избори за бъдещето на българите. Има, разбира се, и друга причина – инерцията. И тази инерция, че свикването с факта, че ние сме член на Европейския съюз, няма я вече тази еуфория, която беше в началото и заради това малко или много ентусиазма намаля. Да, освен това, разбира се, мисля, че голямо отражение даде и, за съжаление, негативната изборна кампания, която стара традиция в България
И това се случи този път. Да. Аз ви предлагам да продължим и ще говорим наистина за негативната предизборна кампания, но след като чуем Христина Тодорова, политически анализатор от Market Links. На телефонната ни линия вече е Христина Тодорова, политически анализатор от Market Links. Здравейте, госпожо Тодорова. Здравейте. Вече излязоха прогнозните резултати. Как ще ги коментирате? Очаквани ли са? Ами да, резултатите спокойно може да се каже, че са очаквани. Повечето социологически агенции, както и Market Links, прогнозирахме победа за ГЕРБ. За съжаление, разликата между двете политически сили все още не е ясна и категорична, но със сигурност надминава очакванията, които бяха за разлика от към 4%. В момента се движи към даже 5%, може и да и нагоре, да. До края на така, паралелното преброяване. Абсолютно очакван и прогнозиран резултат, естествено, за ДПС. Мандатите, които те получават, са между 2 и 3. Които са с един мандат по-малко? С един мандат по-малко от очакваните, възможно е, но всеки случай 3 мандата ДПС успява да гарантира. Ще е интересно решението на господин Пеевски какво ще е и дали за втори път ще откаже възможността да бъде евродепутат. По-интересното е, че ВМРО в лицето и на Ангел Джамбазки успяха да постигнат един доста добър резултат и то самостоятелно. Много силна кампания на господин Джамбазки. Имат възможност за втори евродепутат. За момента изчакваме просто резултатите, но имат тази възможност. Естествено, за момента бих казала, че е на кантар резултата, който може да постигне Демократична България. Но ако имат възможност за един евродепутат, то за момента бих казала, дори той да е сигурен, не е ясно кой ще е, защото от резултатите, които излязоха за момента, а и ние предварително очаквахме, много силна преференциална кампания, както на всички избори, има при Демократична България и не е изключено да се случи разместване на листата, както стана при Реформаторски блок 2014 година. Така, Воля... Очаквано ли е Воля да е под бариерата от 5,8%? Бих казала, че да, защото всичките проучвания, които сме провеждали до момента, Воля даже не би... Очакванията са ни даже да не бъде част от следващото Народно събрание, ако говорим и за парламентарни избори. 3,7% мисля, че са последните резултати, които дават за партия Воля. Това поне би могло да ги обнадежди тях, че ще успеят на парламентарни избори, ако повторят този успех, със сигурност да си гарантират участие и в следващия парламент, ако можем така да ги сравняваме. Иначе очакванията за господин Марешки, мисля, че в нито една от прогнозите той не беше включен като бъдещ евродепутат. Загубиха ли националистическите партии така, като се явиха самостоятелно? По-скоро не. В момента виждаме позитивен резултат, специално за ВМРО. Ако се бяха явили заедно, това означаваше може би трима евродепутата. За момента загуба, честно казано, не мога да отчетем по никаква причина. По-скоро тази изборна победа на ВМРО
означава, че ако останат заедно за следващите парламентарни избори, то ВМРО ще вземе много сериозно говоренето в това обединение, но за съжаление може да се прогнозира, че може да се очаква и разпад на това обединение в бъдеще, защото техните коалиционни партньори няма да бъдат доволни от това, че ВМРО изема говоренето и е една от най-силните партии вътре. Така, ние го доказват и тези избори. Тук с гости, наши гости през целия ден коментираме ниската избирателна активност. Как вие, анализаторите, коментирате? Не бих казала, че тази чак толкова ниска активност беше очаквана. Все пак 2014-та, въпреки че активността беше ниска, тя достигна малко на 35%. В момента активността не е много добре уловена, но в най-добрия случай достига 30%. Което превръща, което може да се обясни с това, че българите по-скоро очакваха дебат на вътрешно-политически теми, който може би не получиха, а от друга страна самото българско общество не е чак толкова заинтересовано от евроинституциите и от работата на евродепутатите ни, отколкото се интересува това, което се случва в България и нашите народни представители. Много хора определят предизборната кампания като негативна. Вие как я виждате и как тя се отрази на тези резултати? Със сигурност кампанията не беше негативна, защото нито от страна на БСП имаше силна негативна кампания и акцентиране върху апартамент гейт, което очаквахме те да направят, а от друга страна господин Борисов, както и много колеги го казват, пое ръчно управление на самата предизборна кампания и се справи доста добре и доказа, че политическа партия ГЕРБ успява да постига тези успехи благодарение на неговото лице и на неговата активност. А как според вас се отрази на вота липсата на нов играч на политическата сцена? Липсата на нов играч реално се отрази с това, че не можаха да се разпилеят достатъчно гласове, ако мога така да го кажа, от водещите партии. Но със сигурност бих казала, че имаше доста нови играчи и нови партии се появиха за тези избори и водиха кампания. Тук трябва да обърнем внимание на Път на младите, Болт. Ако за самите тези избори можем да го отчетем като явление, но и самото присъствие на Десислава Иванчева също беше така отчетено и забелязано от много избиратели, по-специално избирателите в София. Говореше се преди да започне предизборната кампания, че ще имаме предсрочни местни избори. Как вие ще го коментирате този въпрос? Предсрочни местни избори не бих казала, че се очакват. Предсрочни парламентарни избори от днешна гледна точка и по заявките, които дадоха голяма част от нашите политици от водещите партии, в момента и ВМРО могат да се чувстват комфортно, че ако тези резултати се повторят на парламентарни избори, то със сигурност се гарантира техни успех и евентуално повтаряне на едно такова коалиционно партньорство и в следващия мандат. Но смятам, че господин Борисов в момента чувства така комфортна преднина, чувства също подкрепа от голяма част от своите избиратели и не би трябвало да подаде оставка. Самия той потвърди това, че няма причини да подава оставка. Големия победител на тези избори? Големия победител на тези избори определено бих казала, че е ВМРО и Ангел Джамбазки. Аз много ви благодаря за това участие. Пожелавам ви спокойна вечер. Благодаря и на вас, и на вашите зрители. Благодаря.
А ние продължаваме с разговора в студиото с нашите гости, доктор Стоян Тодоров и доцент Стефан Минков. Засегнахме темата за предизборната кампания. Негативна ли е била? Каква беше според вас? Започнем с доктора. Политическа партия ГЕРБ винаги води позитивни кампании. И ако сте забелязали, просто се акцентира на това, което се върши, което се работи, което е видимо. И това работи. Когато ние на местно ниво ходим на среща с нашите избиратели, това, което сме направили, ние го виждаме. Аз отново ще повторя, че за мен е гордост, че толкова време помагаме с собствени средства или по-добре управляваме общинските средства и се виждат построени неща, виждат се кътчета за отдих, виждат се стипендии за хора. И когато ти го правиш дълго време, в началото те гледат странно, но след това започват да възприемат това, че ето някой наистина помага, някой наистина дава. И това за мен не е само тук на местно ниво, то е и на национално ниво. И когато дълги години, определен брой години това се прави, няма как да не привлечеш определени хора към себе си. Другото нещо относно тая позитивна кампания, отново акцентирам върху срещата в Шумен с евродепутатите, ми те наистина бяха подготвени и се представиха много добре. Изцяло позитивна кампания. Така че колежката, която преди малко говори, съм убеден и съм солидарен с нея, че като цяло кампанията тръгна в една посока, но после някак си се завъртя и поне за ГЕРБ знам, че се вземат правилните решения. И другото нещо, което много добре действа така и на самата партия, че ако там някой наистина не работи добре, има някакви гафове, той си подава оставката. Това не го наблюдавам за жалост в други партии, но нашите избиратели го отчитат. Същевременно, ако се върнем отново на местно ниво, тези професионалисти в изборния щаб, които бяха, те са първо доказани професионалисти в собствената си сфера, второ, са един много добър отбор и не съм изцяло съгласен, наистина имиджът на господин Бойко Борисов е много важен, но той сам също нищо не може да направи, ако не са всички тези хора, които са перфектно сработени. Както видяхте, в тая партия няма конфликти, а хората не искат да виждат конфликти. Хората искат да виждат онова, което аз би го нарекал добрия стопанин. Да, ето това можем, това правим. Вярно е, че става бавно, но полека-лека за мен България върви напред. Започват все повече електронни услуги да се случват. Започват да се правят по-нови неща. Има един дух, но проблема е, че като цяло тези 20 и няколко години са направили българина да бъде по-пасивен и това разчупване, което очаквам да стане, за мен е изключително важно. Защото аз съм го твърдял, България след освобождението е била 2 милиона и половина, обаче има един огромен дух. Точно този дух на нас ни липсва и според мене разковничето е как този дух да бъде пипнат. Тук е и ролята на патриотичните формации и аз така с удоволствие чета как започваме да се връщаме към най-важното, към корените си. Доцент Минков, вие как видяхте предизборната кампания? Аз бих разделил въпроса за негативизма на две части. Първо, видимата част, т.е. официалните изказвания на политиците по принцип бяха, да окажем в общ план, позитивни, що се касае до големите партии или до тези, които вкарваха в края на краищата свои представители в Европейския парламент. Имаше обаче един втори пласт, който се усещаше негативизма на някои от новите политически играчи, хора, които се опитаха за сметка на по-големите партии да извикат някакви дивиденти. Оказва се, че българският народ е достатъчно мъдър и не се повлия решително от тази кампания. И от тази гледна точка
смятам, че констатациите на господин Тодоров са правилни, че все пак кампанията не мина в крайности, мина в един сравнително умерен дух и вашата събеседничка каза, че в крайна сметка ВМРО е големия печелив. Аз бих казал, не ВМРО, България е големия печелив в тези избори, защото се оказа, че традиционните партии, партиите, на които имат опит в политиката и които защитават българските интереси, в края на краищата, ако изключим, разбира се, етническите партии, в края на краищата те ще изпратят представители в Европейския парламент. Апартамент гейт бумеранг ли беше? Апартамент гейт мисля, че беше малко преекспониран от... Сега не мога да кажа кой стоеше за цялата тази, за цялото това преекспониране, мога да кажа обаче, че медиите се хванаха за този проблем и го разнищиха до толкова, доколкото дори и създадоха фалшиви новини. И от тази гледна точка мисля, че правилно този проблем не повлия решително на изборните резултати. Доктор Тодоров, според вас апартамент гейт свърши ли се замисъла, с който беше пуснат? Колкото и да звучи парадоксално, аз съм доволен от това, че се появи апартамент гейт, защото всеки един човек, всяка една партия трябва да се минава през чистилището. Обаче кой е силният, който си признае грешката, който каже да, така е, който си подаде оставката, за да може той, който не е правил тези неща, в край на краища, за това сме в една държава, за това има едни правила. Те правила трябва да се спазват от всички. Отгоре на иерархията до долу. И за това смятам, че единствената партия за сега, искам да видя и други партии, тогава ще повярвам, че България много по-бързо ще тръгне напред. Смятам, че това е нормалният начин на поведение. Който гафи трябва да си понесе онова, което е направил, защото в края на краищата ние живеем в едно общество. Затова са тези правила, за да може това общество да бъде хармонично и да функционира. Не трябва да има излизане от правилата. Този резултат на изборите сега резонен ли беше този, който получаваме днес, макар и с предварителни данни? Ами аз смятам, че е така по две причини. Първо, съм лекар и общувам с много хора. Значи горе-долу в болницата и в моята практика минават около 50-60 човека на ден. Повечето ги познавам от години. И си говорим абсолютно спокойно. Така че тези резултати за мен не бяха никакво учудване. Още повече, че аз познавам политическа партия ГЕРБ. Значи, винаги българи сме си, има в началото една известна инерция, но след това оня екип, защото съм лекар и знам какво нещо е екипа, оня екип, който се сработи и тръгне и покаже доброто в себе си, той винаги печели. И същевременно тези реакции и апартамент гей и прочие успяха да балансират нещата в правилната посока. Така че аз въобще не се учувам на този резултат, защото в края на краищата моят живот е такъв. Като лекар на практика съм една малка социологическа агенция. Доцент Минков, за вас изненада ли е този резултат? Знаем за желанието на всяка политическа сила да има голям брой гласоподаватели. В случая това, което се случи с вас, отрази ли се разпада, така да кажем, на патриотичните партии на тези избори? Първо ще отговоря на въпроса дали е изненада. Аз мисля, че не е. Това е очакване на резултати и мисля, че това е много добро. Това е индикатор, че българския народ, българския политически живот влиза в някакви рамки, без да има изненадващи играчи, както се казва. Дори не е задължително да има и нов политически субект. Просто коловозите, в които тече българския политически живот, говорят, че България се стабилизира. От тази гледна точка мисля, че е добър резултата. От друга страна, по отношение на ВМРО на резултата, за мен не е изненада. Не е изненада на първо място поради факта, че ВМРО разполага с очарователния Джамбазки, харизматичната фигура, която мога да кажа, че
дърпа нагоре резултатите на партията. От друга страна, за мен този разпад на патриотичното пространство е по-скоро връщане към нормалното начало. В смисъл, че ВМРО винаги е била, освен по-старата, по-мислещата партия от така наречения патриотичен, от патриотичния блок. От друга страна, вътрешно коалиционните конфликти между другите двама съпредседатели на патриотичния блок. НФСБ и Атака. Да, НФСБ и Атака. Сами по себе се разрушават патриотичното пространство и ако бяхме заедно с тях, точно ВМРО щеше да търпи последиците от това своеобразно надпреварване между тях двамата. Негативни последици. Така е. Заради това мисля, че ако бяхме се явили в общ формат, в никакъв случай нямаше да постигнем, или може би щяхме да постигнем равен на сегашния резултат, но в никакъв случай не мисля, че това е грешка от тази гледна точка. Да. Сега този резултат докъде ще доведе? Ще има ли някакви промени в страната? Според мен ще има промени към добро, т.е. стабилизация и по-добра работа. Аз отново искам да акцентирам, че народът гласува за те, които по-добре работеха. Господин Джамбаски, за който говорихме, знаете колко инициативи има, адмирации. След това да не забравяме, че в момента ние сме управляваща коалиция и би трябвало да оберем много негативи. Но явно тая коалиция работи много по-добре и се представя по-добре от опозицията и затова са тези резултати. Да, Сен Минков. Какъв беше въпрос? Промени. Очакваме ли промени с този резултат? Не, аз не мисля, че ще има някакви промени. Освен това, че се надявам, че и нашите депутати в Европа ще работят още по-добре и още по вече ще защитават интересите на България. Предстоят парламентарни избори. Всички политици казаха, че тези избори европейските ще бъдат барометър как ще протекат парламентарните избори. ГЕРБ ясно мобилизират се, както казахте, машината върви. ВМРО сега, вие сте в много добра позиция, с много добър имидж, народа ви го декларира. От тук нататък прощавайте, още по-голяма мобилизация и по-големи резултати ли да очакваме или ще се задоволите с статуквото? Аз съм сигурен, че ние ще оправдаем доверието на народа. Не знам обаче каква ще бъде политиката на централното ръководство. Дали ще се формира отново патриотична коалиция или ще се тръгне към самостоятелни на участие в изборите. Това е въпрос на централно решение. Не бих си позволил да коментирам. Все още не е обявено това. Разбира се, че не е обявено. Мисля обаче, че инерцията, както каза един от вашите събеседници, мисля обаче, че инерцията от тези избори ще даде по-голяма тежест на ВМРО, дори ако се запази сегашната коалиция. Днес с репортерите, които гостуваха в нашето предаване, говорихме и от репортажа успяхте да видите. Младите хора са някак на заден план, някак не се включиха в изборите. Това как ще коментирате? Аз имам малко по-особено виждане в тая посока. Миналата година бях в Краков и останах приятно изненадан от младите хора в Полша. Обаче да не забравяме, че там има невероятно възпитание. Там има църква, която стои много стабилно. Това беше голямо удоволствие. От всичките държави, аз обикалям често такива, защото съм главен изследовател и лекар, и ходя на симпозиуми, срещи. Това ме изненада изключително много позитивно. Младите хора на Полша. Може би аз бях най-много впечатлен от не от Германия, не от Франция, не от Испания, не от Англия, а части от Испания, Севиля, отново има образование, възпитание, религия, която не е крайна, и в Полша бях в Краков.
За мен ние бъркаме в възпитанието, в образованието, в това чувство на принадлежност спрямо младите хора. Защото когато отидахме в Белино, тъй като помогнахме да се направи един кът за отдих и кмета на Велино ме заведе в една от най-старите църкви в село Велино, която може би, ако не ме лъжи паметта, е строена 1830 година. Невероятен дух. Невероятен дух не само по изграждането на църквата, на килийното училище, на образованието тогава, начина по който е изработена комина, пеща, която да готви, да храни учениците там, да се леят свещици, но и духа, който в село Велино е бил, за да реставрира всичко това. Е, точно е това ни липсва. Защото на времето българите са излизали и са учили, например, във Франция, но са се връщали тук. Този дух, тая любов към родината, дори към майка си и към баща си, това нещо започва да ни куца. Някъде сме сбъркали във възпитанието на младите хора и според мен точно тук трябва да поработим съвместно, нали, като тези две партии в тая насока, защото това е нещо много важно. Доцент Минко, вие сте университетски преподавател, ежедневно контактувате с много млади хора. Защо остава впечатление, че те не са заинтересовани от европейските избори? Аз изкушавам да започна още от края на Първата световна война, но няма да го направя. Просто поколения млади българи са възпитавани в нихилизъм. Това възрожденско чувство, за което колегата говори, някъде е останало далече назад във времето. За съжаление, мисля, че примера с Полша беше много удачен, защото там в рамките на 20-30 години създадоха едно ново поколение, национално възпитано, което ние, за съжаление, пак казвам, така и не успяхме да направим. Не искам като застаряваш ментор да звуча, но мисля, че трябва да се промени политиката не само по отношение на младите, но и като цяло по отношение на образованието, по отношение на традицията, която ние наследяваме в исторически план. И това не е невъзможно. Аз се радвам, че завършихме така позитивно. Времето ни изтече. Това беше от нас в изборния ден, уважаеми зрители. Спокойна вечер и останете с програмата на телевизия Шумен.